Яма, dur. Hayır bakma da. Rutun, canım. Hayır. Hiç saplaşın. Haydi. Dur. Давай. Ма ние не стоим на едно място и е да бягаш с шишето. Спри на едно място. Няма. Почина. Аре, бе. Не, Анди. Спри на едно място. Ще се отвори, хайде. Всичко го застанава, няма да така да ги хвали. Спокойно, ние записваме филмче. Седи, аз записвам. Вече, хайде. Вече. Аре, вече. Аре, вече, на. Вече. Хайде, заповядай. Не го познаваш, че те нагадай. Анди, стой бе, стой на място, иди да викаш. Ще направи някой вела, че това го убил. Да, Анди, сид there. Да, и стой така, мирничък.